Дал е лъча вече от тук. Била е лесно. Добре, не е изкуствения лъча да правиш. Той сега епилира, бе. Епилира е отробата си. Да. Чиста е пилата, да. Коста няма да е. Отсам сега ела. Има там една стъпалце. Там сега тия клони ги махни. Тази пречи вика. Христо каза, че тази пречи. А над него? Това също пречи. Стария път Хасково Кърджали. Трябва доста да е високо слънцето, за да влезе. И след като са мини в Юни може, бе. Кърджали, като минеш в ляво